Така, здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си направите автоматична Redstone врата. Сега ме гледайте да видите каква е. Ето, тук като настъпите Pleasure Plate, се отваря вратата. И нали, влизате си в съответната къща. Тази къща се направи много набързо, знам, че е много грозна. Но направих я набързо, колкото за клипа. Така, сега ще ви покажа как да я направите. Необходимите материали ще са ви за за къщата. Вие си решавате дали да е с камък, с дърво, с кварц, каква да ви е къщата и с такова покривате и пистаните. Например, моята къща е от кварц. И аз съм решил да си покрия пистаните с кварц. Ето, копирам кварца, взимам Pleasure Plate, Sticky Piston, Redstone Torch, Redstone Repeater. Мисля, че това ще са ни. Може и Glowstone да вземем. Не знам, сега ще видя. Ще взема. И стъкло. Така, ще направим вратата ето тук. Така, слагате два стики писта на един върху друг. Броите 4 купчета, 1, 2, 3, 4, точно срещу него и слагате още два. Ето така. Слагате стъклото. На първо, чакайте. Извинявам се. Ето. Така. Ето го. Сега слагате тук един Redstone Torch и над него купче. Ето. Така. Сега вземате Redstone и го слагате тук в изкопаното. Дето в момента го копаете. Ето. Изкопавате срещу вратата и под нея дупка. Точно под вратата трябва да имате два Redstone Repeater на първото. Слагате тук така. Тук кварц. И тук Redstone. Ето. Слагам тук така. Ето. И сега слагаме Pleasure Plate. Може каменен или дървен, какъвто се решите. Например, аз ще взема и двата, да ви покажа, че и с двата става. Мисля, че ставаше и с тея, но не знам. Не съм сигурен, май да. Например, слагаме годе. Не, с тези не става, с тези става. Ето. Както виждате, и с дървен става. Аз предпочитам да е повече с дървен, не знам защо. Ето сега да го... Покриването става също много лесно. Ето така. Ето. Правите покриването и си строите къщата вече след него. Самата Redstone система се прави много бързо. Не знам, за около 5 минутки, не знам колко е клипа. Горе-долу толкова ще е. Зависи там къщата после, като я оправяте. Не се знае. Ето. Почти го покрих. Покрих го. Отгоре ще сложа ето така. И ето, един човек идва тук. Нали, влиза си, отваря си вратичката, влиза си и е в къщата си. Сега правя много набързо. Ето и е в къщата си. Неговата уютна къща и го покрива. Не знам, няма да го довършвам, че ще бавя клипа. И това беше от мен. Надявам се да съм ви помогнал. До следващия път. Чао!